Ехо, здравейте, приятели! Ние сме Ели и Сени и днес ще си говорим за един козметичен бранд, който решихме с Ели, че доста подценяваме, а не бива да бъде така, тъй като е забележителен, а именно Бенефит! Няма чак толкова много неща. Обаче пък всички са... Всичките са страхотни. В началото започвам с малко информация за историята. Още през 76-та година две близначки решават да създадат, да направят някакъв бюти бутик, в който да идват жените и да си правят някакви корекции, ако им е нужно, за да изглеждат по-добре. Да, и както и да има много интересна история в Wikipedia, може всеки от вас да прочете. Така или иначе, бранда Бенефит е създаде 1990 година, а 1999 е придобит от конгломерата Луи Вутон Мое Хенеси. Това е един конгломерат, който притежава и Диор, и въобще други големи марки, и Фенти Бюти, между другото. Да, харесва ми много начина, по който си продават продуктите. Много продуктите много често можете да им намерите в мини размер, както и много често правят едни такива групажи на продукти. Усещаш ли се, дори тук ще ви сложа снимка в Sephora, как можете да купите сет продукти, които да са ви полезни на марката. Ето дори пример за това е първия продукт на Benefit, който си купихме ние преди 2-3 години. А именно този Travel Set, ако искаш го покажи, Ели. Да. Този Travel Set на Benefit с огледалце, с трите най-популярни ружа на марката, защото те имат и много прекрасни. Мисля, че това е Дандельон. Да. Не знам този как се казва, другите не знам този как се казва. Този се казва Roxy. Ага, а това тук в ляво... Този е Дандельон. Този ли розовия? Да, този е хубава. В ляво е Hoola Matte Bronzer, който име... също е... Как се личаше? Бестселър. Да. Той е бестселър, не просто е бестселър, а сега ще ви кажа. През 2014 година е обявен за най-добрия продукт за контуриране. Знаете времената, когато беше много актуално да се контурираме сериозно. Ние... Малко, аз лично не мога да ги използвам през лятото обаче, защото са много светли. Светли са и не са много пигментирани. Не са пигментирани. Ами са си руж, класическия да, руж. Много нещо кой... прави. А да ви кажа ли аз нещо? Аз ги използвам за сенки за очи. Чудесно! Но само да приключа с, в потвърждение на моята теория, че много хубаво си продуктите си ги комбинират, така че и цената става по-добра, да, получавате грамаж на половина, обаче пък имаме, много се радвах на този Travel Set, да не ви обяснявам колко ми беше полезен на морето, защото си го подпирах и го използвах да. И като не е нужно да носите отделно огледалце, за да се гримирате. А тук също в него имаше кабрал бебенце и очна линия бебенце. И спирала. Спирала, която също а има и четката на Hoola, както не си. А, нека да споменем нещо и за четката на Hoola. Тук е в мини размер, защото е Travel Set-а, която беше много подходяща. Да, много е много популярна да си контурираш носа или да си направиш по-сериозен контур на буските, когато това нещо беше популярно. Когато започнах да се интересувам за вещите си, мама ми каза, Ели, хайде да купим най-хубия продукт за вещи на Benefit Cabral. Помадата. Тя си има четсица, малко скосена. Да, скосена, вече от много време използване. Е, ние не го ползваме вече това, защото той да, съдна. Да, той съдна, но номер 3. Накрая е номер 3 и много беше добър. Направо, супер, тай, мисля, че най-добре път се използва. Тестване на репетиции, 3 часа танци, народни. Не мръдва, не мръдва от веждите. Дори, изключително дори, на ако, концерти също. На концерти, дори да. Ако минавате просто е така леко през него, няма мине. Няма да го разнесе. Но, няма да го и разнесе. Следващия продукт, който решихме след като изсъхна помадата, да пробваме молива. Да. Особено на моята възраст, когато вече нали, така очертани вежди като Ели на мен не ми отиват на моята възраст, просто защото подчертават бръчки и всички други несъвършенства. Така че аз предпочитам, нали, като корехите да са малко по-размити моите вежди, да не са с ясни очертания. Поради тази причина предпочетох да си взема този молив, който е Glow Proof Brow Pencil.
на Benefit купи го на намаленията, когато откриха магазина на Sephora в Сердика. Кога беше това? Април? Да, тази година беше. И определено смятам, че си струва парите, защото аз всеки ден съм с него и дори понякога си го слагам още и още през деня. Също са економичен, защото сам по себе си не ефтин, мисля, че струва по 50 лева. О, да. И да. Това изобщо не е ефтино, а е много, по принцип се води, че е скъпо и е малко. Нали, на Анастасия Беверли Хилс е много и пак е скъпо. Но това, според мен, е за... Излиза по-скъпо. Да, излиза по-скъпо. Но аз съм си много доволна от молива номер 3. И ако се случи така, че ми свърши, просто ще отида и ще си купя следващ молив, защото е много удобно носа в чантата си понякога, когато преценя, че ще ми се наложи. Да, самия молив е такъв скосен, така да, че да... Триъгълна форма. Да можете и да си направите... по-тъннички, по-съмчета и по-сериозно да обчертаете. Виждате, е харесвам. 3. Кой номер? Номер 3. 3. Да, ами ние сме номер 3, да, не е много тъмен. Бебенцето, това е нашето бебенце. Мама изведнъж дойде вкъщи и ми повръча двито. Много сладичко. Това е Google Tint на Benefit, който... Повече можете да чуете за него в клипчето... Чакайте, това го използваха в нашата драма, която гледахме онзи ден. Не беше също, но пак беше Lip Tint. Тук горе ще има линк към видеото, в което ви разказвам за Lip Tint-овете. Много е гледано видеото и много съм щастлива, че ви харесва и ви е интересно. Така че там можете да чуете повече за него. Аз съм в момента с него. Но усмите си разбирате. Аз съм го използвала... Значи, откакто купи сигурно 10 пъти съм ги ползвала за русче и не слагах нищо друго, само руси сложих и беше толкова сладичко. Така, на намаленията последно. На намаленията, които бяха в Sephora, супер съм щастлива, като има намаление, да му се не види, си взех този продукт, защото викаме, айде да пробвам за какво става. Просто... Много съм го слушала. Техният коректор, Industrial Strength Concealer Boeing на Benefit. Обаче това е един страхотен продукт, също ще ви сложа снимка сега да не се протягам, който е 2 в 1. Значи хем коректора от една страна, хем от другата страна хайлайтера, който е техния WhatsApp хайлайтер. Това е продукта за жени над 40. Не знам за други дали пасва, но за мен е най-страхотният коректор, дори моя е номер 02. Мислих си в началото, че коректора ще ми е тъмен, обаче просто хора, като си го сложа тук в падината под очите, защото нали след 40-45 тук става страшно, толкова хубаво светва, че освен това е покривен, покривам и тук имам една веничка, нали, ако имате тъмни кръгове под очите, хидратиращ, но същото време с матов финиш. Дори понякога не пудря отгоре. Това за мен е уникален продукт и за съжаление обаче тази комбинация вече не я предлагат от Benefit, нали те по техния начин. Да, подръпва на пазара да видят дали ще се използва. И явно не са се печни и хората. Обаче стигаме до хайлайтера и пак жена, която е нали, над 40, хайлайтера не е силен. Той е точно като за мене, да си го сложа тук на върха на блузката и да стои толкова естествено и в същото време да даде обем, нали, да повдигне лицето и скулата. Еми много просто, това е велик продукт. Явно ще се наложи да си ги взема по-отделно. И за зимата също планирам да си го ползвам този коректор на Boeing, защото наистина е супер. Супер хидратиращ и много добре се държи. Има го, да. Да, това беше за лятото. Да. Надявам се, че ви е било интересно. Не забравяйте да дадете палче нагоре, да се абонирате за SMBG и ще се видим в следващото клипче. Чао!